В Дисниленд вече са забранени шапките с надпис Make America Great Again или така наречените мага шапки, носени от привържениците на Доналд Тръмп. Това твърди Instagram профилът Mousetrap News. Според тях, ако посетител носи такава шапка, ще бъде изгонен от парка и може да получи забрана да посещава Дисниленд в продължение на 1 година или повече. Тези твърдения бързо се разпространиха в социалните мрежи, но какви са фактите? Нека проверим. Във видеята си страниците цитират уж официални изявления на Дисни, че тези шапки вече не се допускат, защото вредят на преживяването на посетителите. Според цитатите, премахването на шапките е важна стъпка към създаване на по-гостоприемна и приобщаваща среда. Реших да проверя дали това наистина е вярно. Влязох в официалния сайт на Дисни и потърсих в търсачката информация за забрана на мага шапки, но не ми излезе нищо. След това намерих официалната политика за дрес-кода в Дисниленд. В нея се гласи, че компанията има право да отстрани всеки гост на над 14 години с неподходящо облекло. В списъка влизат разголени, разкъсани, съдържащи вулгарни надписи или влачещи се по земята дрехи. Посетители с дрехи на няколко слоя или с обидни татуировки също могат да бъдат проверени на входа. Но конкретна забрана за мага шапки няма. По-рано тази година Snopes, авторитетен сайт за проверка на факти, опроверга друг слух, разпространен от Mousetrap News, че Дисни са въвели задължителен бакшиш за атракциите в Дисниленд и че на жените вече не им е позволено да шофират в Tomorrowland Speedway, популярна атракция в увеселителния парк. Това ме накара да се усъмня в авторитета на самата страница, публикувала твърдението. Разгледах профила на Mousetrap News, в биографията им в Instagram и Facebook пише истински новини за Дисни, които са 100% фалшиви. А на техния официален сайт се посочва, че публикуват измислени, пародийни и сатирични истории за забавление. Това веднага ни подсказва, че твърдението им почти със сигурност е фалшиво. Проверих медийни източници и попаднах на статия от новинарския сайт Syracuse, в която пише, че говорител на Дисни е потвърдил, че шапките с надпис мага всъщност не са били забранени. Та каква е истината? Няма официална забрана на мага шапки в Дисниленд. Историята идва от сатирична страница, която открито признава, че редовно пише измислици. С все повече фалшиви новини, които се разпространяват всеки ден с един клик, е важно да проверявате източниците им и да ги сравнявате с авторитетни медии. Бъдете критични и ни последвайте за още видеа. До скоро!